Много лесно и вкусно бананово брауни с едно яйце, банан и малко какао. Това се прави за 2 минути в микроволнова. Като тук слагаме един банан, който се пада долу-горе около 100 грама. Може да го разбиете с блендер, ако искате, но аз тук в момента нямах. След това добавяме едно цяло яйце, като разбърквам с вилица и след малко добавям 20 грама какао. Тук зависи каква консистенция искате. Може да добавите по-малко или повече какао. След това добавям половин лъжичка бак пулвер. Всичко размесвам добре, за да се получи една смес. Виждате, че има парченца банани, които ще се виждат в самото брауни. След това изсипвам в съд, който може да се сложи в микроволновата, като съответно това ще определи размера на браунито. Тук престоя около 2 минути в микроволнова. И ето как изглежда браунито отвътре. Това има само 211 калории, 12 протеин, 25 въглехидрати, 7 мазнини. Ако искате повече здравословни рецепти, ме последвайте в TikTok и в Instagram.